Хей, моята госпожице, аз ми дай телефона тука. Моля те, дай ми го телефона. Взимах че го, защото не си написала домашните. Искаш да имаш утре двойка на теста ли? Не. Аз имам да направя предаването, докато се върна, искам да си започна поне нещо да се направила. Ще видим тогава. Започна ли нещо? В какво си се превърнала? Ако искате да видите дали ще се спася, но не вече ме хапа. Аз съм си твоето дете, маскирах се. О, не. Вижте, не.